Здравейте, фишинг маняци! Днес с ето го батко и Теодосис. Кажи здравей на хората, бе. Всеки път трябва да ти казвам. Здравейте! Да, здравейте! Не, здравей ти! Сме на... на здрави! Както и да е, сме на едно от нашите най-любими места. Тайното ни място. Не може да кажем кое е, за съжаление. Ако вие си го познаете, си го познаете. Много е красиво и много дашно към риба. Днеска сме целенасочено за бяла риба с Теодоси. Подготвили сме различни примамки. За разлика от другите, които веднага след 15, 16, 17 май правиха откриване след откриване. Аз лично видях трима човека, които правиха 3 дена, 3 поредни откривания. В смисъл, както и да е, това се е тяхна работа, такива откривания да правят, но днес, кой юни сме? 4 юни. Ние си правим нашето си откриване за язовирите, за бяла риба, за сом едновременно и днеска се е 4 юни. Но, тъй като все пак трябва да дойдем с някаква данна, данната беше, че излиза повече бяла риба, идваме подготвени за бяла риба. Да ще покажем днеска какво правим, какво успяваме да направим, дали ще хванем и колко ще хванем. Всеки от нас е с по две върлици, всеки от нас едната му върлица е естествено подготвена на сон. Тази е сонска върлица с дебел канап, а другата върлица е с по-тънък канап. Това сме го направили в зависимост от това какво показва на сонара, къде ще са рибите. И заради това сме се застраховали, взели сме по два типа влакна. Едното, знаете, по-малкият размер влакно сваля примамката по-надолу. Но днес горе-долу това не се налага, тъй като всички риби, които виждаме на сонар и които хващаме, са между втори, първи, трети и четвърти метър. Там са, т.е. до четвърти метър. Нямаме риба извадена на воблер над 4 метра, така че... Така, това е за сега. Риболова върви, вече сме някъде средата на деня. Но включването сега го правим. Достъпът до язовира е доста труден. Въпреки че има хора и с леки коли, не знам как ги прижалват. Има няколко момента, но те може би са си местни и си познават пътищата. За нас, на нас не изглежда по-трудно. Но както и да е. Само да добавим, бях споменал вече в няколко видеа. Ето, ето, удар! Удар! И докато говоря. Айде да се хване. Бях споменал в няколко видеа за уебсайт. Той вече е готов. Пуснат е, работи, казва се viafishing.com. Може би сте го видели в началото на видеото. Там е брандиран, написан е. Та, сайта работи, но стоката в него е доста малко, защото зависи от мен изцяло. Това не ми е основна работа и се качва малко бавно. Но за всичко, което имате нужда, може да пишете. Вътре има контактна форма, има телефони, имейли, всичко е оставено. Може да пишете, да задавате въпроси. Вътре също ще си качваме и видеята. Може там да ги следите, да пишете коментари в самия уебсайт. И така, надяваме се да останете доволни от това, което ще видите. Капитане, ти ще кажеш ли нещо? Наслука. Наслука? През новия сезон. Удар. Слънчев. Не идва тежко. Предполагаме, че гриперчето. Още не се е показала. Оп, тръгна нещо да натиска. Може и сомче да я натиска.
А? Бебе ли? Я дай да я видим тука. Дай. Опа, чакай. Много широка. Така. Ето. Много готино. Ето с рапала шадрап. Няма размер. Хубаво се закачила. На тънък канап. Навиш ли другата? С какъв удар, а? Удара беше много корав. Бяла. Откачате. Хубаво ли беше? Ставаше за зима, не беше много голяма. Само да ни кука лодката, че тя изтрещя ли, бе? Трябва да вземем кепа, ама. И там нещо гони. Виж. Еми това е. Съжалявам, приятели, пиодоската не можа да я вземе рибата. Може би трябваше повече да я изморя. Но това е положението. Изтрещя. На самохорнята другото работещо нещо. Комбинацията е топ в момента. Самохорнят с рапала джойнтед чатрап. Продължаваме. На дебелия канап. Вече едно на едно. Огладняхме. Време е за обяд. Нали ти удоси? Е, хоре, домат. С месо и сирени. Много постове сир семи. Е, сега докато едем да удари някой хубава бяла риба. Или сомче. Още една. Е, докато ям. Аз казах, че е хубаво докато ядем да наудари. Нали ти удоска? Този път искам да е... Май по-малко от предния път, май. И ми се схвана крака. Точно в този момент. Много лежане. А? Много лежане. А, да бе, аз не спирам да карам колело по цял ден. Ти удоска? Ето е, виж къде е. Много гадно е налапала пак. Я виж, мини ли под твоята върлица? Не е лоша рибата. А? Хвана ли? А? Екшън! Доската на една края. С къв воблер си, бати? Само хорнят, естествено. Правим обаче завой. Напре го малко по... Аз ще я взема. И, айде. И ти да направиш сефтето вече. А, според мен не е много голяма, ама... Добре, бе. Ще се откачи. Остай във водата. Дай да я взема. Скаш ли? А, добре. Колко? Водата за сега. Е, унайдет беше във водата. Е, изтървана. Да. Супер е. Браво. Насам му хорнец. Изваря. Дребна.
Е, огилпи ли са? Огилпи са. Къде са огилпи? Е, там е, виж къде. Просто е да пада и... Малко е. Отново салмото. Фърде. Айде, идва. Намалям, защото не за... На тилодоската, на тилодоската му удари, гледахме неговата и в крайна сметка удари на моята. Нали, бати тилодоси? Значи определено търси кранковете. О, това как не са? А, малка. Оп, натиска, натиска. Оп. Натиска. Казаната. Казаната. Хубава е рибата. Браво. Охо, удар ли беше? Фърляй воблера. Беше, но пак не се беше. Фърляй. Се отчита на поинтър. И топ поинтър 5 или 7 см, мисля, че 7 см. Тя хубава риба, май, бе? Или е малка? Тук отиваме на 4,5. Загаси и убирам. А, и аз! О, двойно да... О, на поинтъра! О, остана красота! Моето се откачи. Не, не се откачи. Тука. Костур? А? Я да те видя. Ето го, на поинтер чуто. Костур, ще влежа в това, върти. Е, мина, мина над това. Ще хванем тука реката. Аз съм с бяла риба. Обаче от тази страна мина. Чакай, ще я сложа в това. Ще да вкарам с тук, ще ми питам. А? Добре. Добре, ето е на поинтърчето. Е, на поинтърчето. Излезах прав. Излезах прав. Връщай го. Та, ще я пускаме, нали? А? Поинтърчето. Малка е, батко. Малка е. Слабичка. Дай ми клещите. Още ми... Виво, на поинтерчето. Перфектно. Ай. Колко газаш? Три и нещо. Колко е тук? 6-9. Айде, миличка. Е, има и скъпа. И това е. Сложихме поинтерчета и с тилодоската веднага. Той костурчи, неговото поинтерче е малко по-малко, гази малко по плитко. Моето поинтерче е малко по-голямо. Може би десятка. Не, не е десятка. На тилодоса е петица, дето съм отдал, пък моето е седмица. Но веднага се отчетаха поинтерчето. Добро. Слънцето излезе и продължаваме. Днеска има сеч.
А, Теодоси, има ли сеч? Ето е. Красота. Време. Язовир. Нашия тайни язовир. Нашия тайни язовир. Значи тук колкото пъти дойдем, толкова пъти си правим кефа обикновено. Рибка изплю. Костура, хубав костур, между другото не беше малък. Нали? Костура не беше малък. Че ли риба имам, бе, батко? Много трудно воля. Да. Има нещо. Или трева, или риба. Риба е, бе. Бебе бяла рибка е. Ето. Бебе бяла. И пак на салмото. Аз докато обираха, Айде. Това е зирекса на салма. Да ти дам синьото, имам го също. Или ти го имаш пак Fire Tiger. Браво, салмото, пета, шеста риба вече. Това е голямо. И направо ма спира. Аз е по-хубава риба. Да, охо, натежава. Рънови прай. Да. Да, виж. Да, на поинтера. Виж го какво е. Хубава бяла риба. Айде, батко. Как да ти я докарам? А? Да отпусна ли? Ето си на вънса и я дай насам. Само да не се откачи, защото наистина е много хубава бялата риба. Много страшно за лето. Ей така, както отвори овстата. Карам ти я. Хвана ли? Да не скъса балона. А? Не мога. Тя сега се амбицира. Ах, майка му да еба. А? Дай бай, чадъра ти, дай ба. Ай, че само на... Ай, за долната. Долната на затвори остатък. Е. Уууу! Батко, дай ти снимаме. Оооо! Браво! Браво! Страхотно е! А? Чакай. Искаш да снимам? Чакай. Стой така. Я ли ако я завърти главата към мен? Ей така. Кой е? Ей те. Добре, супер. Айде. Пичуе, рибата беше много добра. Качествена риба. Благодарение на Теодоската я изварихме, защото той страната ми вика: Абе, батко, кеп да вземем? Не, не страната, ние с нощ си подготвихме багажа. Значи с нощ ми вика да вземем кеп аз. Абе, с тия кеп ние не сме фащали риба тук последните два пъти. Обаче се оказа, че днеска си трябваше кеп.
имаме грипер, грипера се отвори, рибата е поне около 30 кила, хубава риба, хубава бяла риба. На поинтера. Поинтера, син цвят. Интересното е, че рибите седяха там, втори, трети метър. И съсетих, че този поинтер, като го пусна назад на 50 метра, предположих, че ще гази. И действително така се оказа. С малка лопата, обаче гази. И така, продължаваме. Ние се отказваме средата на деня. Да видим, ще бим ли рекорда за бели риби, защото ние имаме принципно един рекорд. От 25 риби. Нали, Теодоси? Имаме един такъв рекорд. 25 над 2 кг. 25 риби над 2 кг, да. 25 над 2 кг. Едва ли ще губим този рекорд. Но в момента добре върви. За сега добре върви рибло. И аз не успях да я хвана, на теб ти ударя. Вади нещо. Вадиш нещо. Риба. Бяла ли? Бяла. Я малко изправи. Извади се. Само че тая ще живее. Тая ще живее, бе, бати. Да. Давай, айде. Браво. Записа самото. Значи то самото е машина, бе. Тие самото днеска е ми извадени сигурно. Общо. А това първа риба ли ти е на твоето само? Втора. И аз имам 5-7 риби на самом хорнет. Ето. Докато си говорихме. Поинтерчето. Четвърта риба за поинтерчето. Оп! А, бе, викам, какво стана, пак той Теодоси. Викам втори удар. Ето, ето, тази, взимай, голям аванс. Скъса ли са или? Не беше за качка на 4 метра. Май не беше, вирува. Защото нямаш отрусване, да ти кажа. Ето я. Рибката. На поинтерчето. Нямаш ли друсане? Нямаш ли друсане? Нямаш ли друсане? Нямаш някакъв клон. На въедцата. Айде. Имаш клон. Аха, значи съм фанал за качка. Викам, айде, двоен удар. Натиска. Добре. А? Ще живей. Нека не днеска колко ли пуснахме вече. Няма смисъл да се взимат. Аз така го мисля. Под кило и половина бяла риба, никакъв смисъл няма да се взима. Ще изкарат едни малки филенца. Браво, браво, браво ти от доска. Натиска се. Обаче. Ето. Титко, аз ще си я взема от тук. И отново на Салме. На Салме. Къде са ни клещите? Дай клещите. Айде. А, така. Да ти укъпи гърчето. Удар. Не мога да сваря, бе. С едната съм. Аз да не е като фърлих тя да се хвана, бе. Ага. Колко назади. Идва.
на буксир. Тук двоен удар снимахме. Едновременно. Не мога да си взема пръчката. Това е много бебе, да? Ей го. Опа. А и още една пръчка в краката. И на джаксънчето, едно бебенце. А, не на джаксънчето, бе. Това коп беше, бе? Поинтер, Лъки Крафта. Айде. И бебенцето. Да пуснем. И това е. Направо двойни удар. Ама, обари се, Госко вади каква? Риба. Вадя риба. Сега ще има какво вади. Поведната бяла рибка, която ще живее. Това към лодката ще набиш куката. Бам, поредната бяла риба. Много красив удар беше, понеже той е пуснал дългата гега на високата стойка. Много красив удар беше ти от доска. Съжалявам, че не успях да го снимам. Обаче рубриката гол след гол. Направо съм на ловик, да ти кажа, че е. Все едно сме на платено. Все едно сме на платено. Бяла рибка. Само му се сърдихме на той само момче, той цвят ме лови. Той цвят ме лови и той пък вече лови. Той вече хвана, къде са клишичките? Е, клишичките. Ще живи. Хубава бяла риба, мерна е, но... А, не всичко е. Айде, да. Е, сеч, сеч. Сеч, приятели. Това сигурно ми е 15-та или 20-та риба, обаче виж къде е минало долу под тая. Цапнах ли да по главата? Направо сеч. Ние всички риби сме снимали. Но с теодоската имаме сигурно над 30. Пак е, каква бебе изкача? Е, много скача, ей! Ей, махня, нямам шок лидер днеска. И без шок лидер ги ловя. Пускай я. Ай, а така. Риж. А, и другата. Дръж, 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 дръж тая. И другата имаш удар. Ето, да. Е, бах ти гол след гол. Направо, направо гол след гол рубриката. Теодоси. Ето и Теодос. И Теодоси. Е, такова нещо няма. Рубриката гол след гол. Теодоска, как е, мате, да ги фащаш така? А, една върица, втора върица, трета върица. Старо време. Та с хубава ли? Не, не е за... Дебе ли? Дебе. Не, по-добре. Е. Ето е. Тази риба. Десна е по-бързо, защото обичаваме към плиткото. Към плиткото ли? Ето, рапала. Джойнт е чадрап. Viafishing.com. Така, айде фърляме тая. И Теодоси и той, бебенци. Хвана и тя я хвърля. Ей така, приятели. Както виждате, троен удар. Троен удар беше това. Теодоската на някакво салмо в момента. Булхет ли, какво е? Екзекутор. А, екзекутор, салмо екзекутор. Супер воблери и той. Някакво това е само
перчи цвят, давай фърляй. И така, приятели. Просто не ги снимаме, но вече това сигурно са 33-та-4-та риба. Общо взети заедно. Взели сме си по две по-хубави риби. Да се почерпим вечерта. И това е положението. Красота! Не забравяйте да се... Ето, още една! Още една! Ударите! Ето е! Ето е! Четворен удар, приятели! Направо... Не мога сварим, че я взема. Не мога свари да ги вади. Четворен удар. Поудяха. Абонирайте се за Always Fun Fishing канала. Много добри неща. Ето сега, например, веднага пускаме ето воблерето, който е там, шадрапа джойнтите от риболовния излет. Го пускаме за подарък, giveaway. Той се отчети някъде, може би с около 5 или 6 риби това воблер. Правим giveaway веднага. Ще ви кажа на края на клипа как ще бъде giveaway да получите този воблер. Джойнтът чадрапа. Чакай, ще я взема. Айде малко изгасен, за да помогна на теодоската. Дай тук шоклера. Така, ето. Вече е в мене. Откачам я и я пускаме. Да. И това е. Това пък е само хорен, това е тайгер. Та тази рапала я пускаме на giveaway. Ще ви кажа на края на клипа как да играете за нея. Това беше. Много хубав риболов направихме. Голям кеф. Нахванахме се на бели риби. Ще ме държи дълго време белите риби, дето хванахме тук. И така. След малко, като се прибера, ще ви кажа как ще участвате за един от биячите днес. Воблера Рапала Jointed Chadrap 7 см Fire Tiger. Ай! Здравейте, приятели! Ето, че се прибрахме от риболов и, както ви казах, сега ще ви обясня какви са правилата, за да спечелите тази рапала, този воблер, на който хванахме доста риби през въпросния ден. Ето ги следните правила. Няма да ви карам да се абонирате за канала, няма да ви карам да харесвате клипа. Това са неща, които зависят единствено и само от вас. Единственото нещо, което трябва да направите, е да напишете коментар под видеото, защото иначе няма как да определя кой печели. Автоматичната система е според коментарите във видеото. Моля, пишете само по един коментар. И така, след като видеото направи 2000 гледания, няма значение кога, може да е след 2 дена, може да е след една седмица, когато направи 2000 гледания, пускам автоматичната система да определим кой от вас печели воблера. След което ще кача видео от самото теглини в страниците ми във Facebook. Едната е Always Fun Fishing, може да откриете, а другата е viafishing.com. Така че следете, в момента, в който направи 2000 гледания видеото, ще кача резултатите и човека може да се свържи по най-лесния начин с мен, да му изпратя воблера. Като също искам да отбележа, доставката ще е за наша сметка. Абсолютно с нищо няма да бъдете обременени. Пишете един коментар и чакайте да си получите воблера.